Един от най-възрастните жители в селото също е потърпевш от липсата на вода. Искам да кажа на кметицата, въпреки че е избягала и се разревала по прайса, че така не може. Тя знае. Бившата кметица и оставиха наследство. Наследството беше тая промишка вода, която я прикараха двамата с Станчо. Старата кметица, тя я знае много добре. Жена. Проба и тя почина. Много работа е направила. И асфалт направи, и местото направи, и промишлената вода направи, помпена станция и водоем има. Канализация на селото. Цялото село е канализирано. Откъд са пуснали водата, не е спряла. Една година спря при някаква кметица, но като дойде другия кмет, една е пусна. И беше по-ефтина водата от нея. Тя е пусна за една година и я направи втори на село. Което ние бяхме против, защото не са засичеше го електромерено по помпената станция. Иска да кажа, че няма някакво реално обяснение, а на всеки му начислява, но всеки апостол, колкото му кажа, така ли? Да, изчислението беше направено още в март-април, а водата не беше пусната. Значи, плащали за вода, пък няма вода. Имаше вода, но 180 лева беше на литър. Но това е малък проблем. Проблема е, че тя наследи наследство от ова канализация на цялото село, а тя да я унищожи. Казаха, че охранната помпа, внесаха помпа, обаче не са кое да направим сдружение или събиране по хора, да може да се пусне такова. Нямам хора. Не може да няма хора. Работници има, от друга да ще не вземат работници и ще пуснат водата. Водата беше голям. Значи, поред вас настоящите кметски наместник е разрушил това, което е бой зърнено. Това, което казвам, тя го разруши.